Искам да ме чуеш добре. Бог никога не е губил битка и никога няма да загуби. Дяволът може да те атакува. Животът може да изглежда като хаос. Враговете ти може да изглеждат по-силни от теб, но истината е една. Бог винаги побеждава. Може би в момента си притиснат в ъгъла. Може би се чудиш, защо вратата пред теб е затворена. Защо враговете ти се множат? Защо всичко изглежда против теб? Но искам да чуеш това. Няма сила, няма власт, няма демон, който да устои пред живият Бог. Израелтяните стояха пред Червено море. Зад тях фараонът с цялата си армия. Отляво и отдясно пустиня. Пред тях невъзможно море. Хората се паникьосаха, започнаха да викат, да се страхуват. Но Бог каза на Мойсей: издигни жезъла си, и морето се раздели. Когато зад теб няма изход, когато си притиснат от всички страни, това е моментът, в който Бог казва: гледай и виж моята слава. За теб това е задънена улица, но за Бога това е сцена, на която Той показва силата си. Словото е ясно във Второ летописи, 20 глава, стих 15. Слушайте всички от Юда, и вие, ерусалимски жители, и ти, царю Йосафат. Така ви говори Господ: не се бойте и не се плашете от това голямо множество, защото боят не е ваш, а Божий. Затова ти казвам: спри да се изтощаваш в борба, която не е твоя. Спри да се опитваш да контролираш всичко. Бог казва: дай ми бремето, аз ще воювам за теб. Врагът може да изглежда голям, но Божията ръка е по-голяма. Врагът може да крещи срещу теб, но гласът на Господа заглушава всеки шум. Давид беше младо момче. Нямаше броня, нямаше меч, нямаше армия зад гърба си. Само прашка и 5 камъка. А срещу него стоеше Голиат, гигант, обучен войн, въоръжен до зъби. Но Давид имаше нещо, което Голиат нямаше – живият Бог на Израил. В Първо царе, 17 глава, стих